Цой и нейният президент Илия Илиев, ние днес дигаме най-големия куполен кръст на големия купол на църквата от Воскресение Христово. Това е повод да припомним, че църквата започна да се изгражда преди 12 години. 8 години беше замразена поради липса на средства. След създаване на гражданското сдружение преди 5 години, и което прави дарителската кампания и подпомага изграждането на храма, само за около 4 години и половина храма е дигнат в този вид, в който го виждате. През тази година завършваме куполите, покрива, обшивка с метална варина, поставяне на кръстовете, пълна топлоизолация на сградата отвън, всички комуникации са положени, административно-стопанската част е изградена и цялата църква ще бъде измазана. Когато казвам църквата, всъщност това са два храма. Тези, които не са запознати с проекта, предлагам след това да погледнат вътре, защото храма е уникален. Две църкви на Воскресение Христово, под нея Свети Георги Победоносец, в памет на загиналите освободители преди 130 години, защото тук те са били погребани. Затова тази местност е известна като руските гробища. Затова имаме и силно руско присъствие и подкрепа. Трите позлатени куполни кръста са изработени в обратимение на Велико Търново град Клер. И днес започва монтажа на първия. Очакваме в скоро време да бъдат получени кампаниите, които ще бъдат дарения от Руската православна църква с пълното и голямо съдействие на руския патриарх Кирил. В момента трите кампании се отиват в град Воронеж на Руската федерация. Надяваме се съвсем скоро да се срещнем отново и там да направим своя пълен отчет заедно с